Аз ще съм щастлив, ако мога да съм връзката между Стара Загора и Брюксел. Още повече, че все повече от темите, свързани в региона, имат значение в Брюксел. И зелената сделка, и спасителния фонд за справяне с последиците от COVID-19. За това, което ще направя, всеки един от тези въпроси, които бяха поставени днес по време на срещите, да съдействам за тяхното решаване в Европейския парламент, там, където може. Хубаво е, че започваме в етап, в който нито един от регламентите не е прият, нищо не е фиксирано. Надявам се, във времето, в което можем да внасяме изменения и допълнения, аз да получа обратна връзка от включително от мините, от кмета, от областния правител, от народните представители, общинските съветници, така че бързо да ги вкараме в законодателната процедура и после ще се борим да останат вътре, които да защитават спецификите на региона или въобще на страната ни. За съжаление, имаше етап, в който тогава, когато хората се бореха в отделните държави да спасяват колкото се може повече пациенти и да ограничат заразата, някой реши, че е уместно Европейския парламент да се заеме, например, с пакета мобилност. Това за мен беше скандално, но нямаме право да се оплакваме. Ще се справяме на 6 ю... на 8 юни, гласуваме в комисия. Зелената сделка отново е на дневен ред. Оказа се, че немското председателство избрало тя да бъде един от приоритетите на председателството, така че следващите месеци ще се чуваме все повече за нея. Тъй като в момента тя е едно пожелание. Това не е одобрено от Европейския парламент, не е одобрено от Европейския съвет. Ние не знаем точно колко ще бъдат средствата, които са заделени, защото тя е пакет от повече от 40 предложения, които ще се появяват поетапно, отговарящи за различни сектори. Но ще бъдем много внимателни тогава, когато мините дойдат на дневен ред. Само ще кажа, че това не е български проблем в Полша, в Чехия, в Германия има мини, които са в сходно положение с българското, но трябва да кажем, че работим за запазването на всички работни места, за това хората да продължават да имат препитание, но и в този сектор такът реформи, включително и в настройките в България. Давам си сметка, че тук в Стара Загора това, което очакват хората да чуете, това е нашата позиция, искам да защитавате, но ако отидете, например, на 50 или на 100 км от тук, хората ще повдигнат и други въпроси. Ами въздуха, ами водата, ами качеството на храната. Така че ние трябва да отразим еднакво интересите на всички.